парти. В днешния клип ще продължим да снимаме на тази игра, Neighbors from Hell. И мисля, че почти сме стигнали до края на втори, не знам, сезон ли беше това или на това. В момент само да намаля малко звука, мисля, че доста шумно ще се чува при вас. Мисля, че може да се каже, че е добре. Добре. Какво? Тук нищо ли няма, бе? Как така, бе? Само малко да приближа микрофона. Мисля, че така ще ме чувате малко по-добре. Майко, той как хърка. Как така нямаме почти никакви работи тук, какво става? Някакви чипчета гледам имаме. Само това да не слезе при нас, че... Добре, той там отива за някакви ключове, гледам. Сега ще ходя при прасето да му дава биберонка. Добре, няма лошо. Сега да не мина тук. Как ще минеш от тук, бе, брат? За какво не мина отдолу, бе? Не ти ли беше по-лесно? Бързо ли си гардерал? Бързо. Моля се. Той първо ще готов. Не. Влизай. Той какво... той взе млякото тук. Добре. Май да сещам, че тук ще правим някакви мизерии на това прасе. Добре, интересно, в банята няма почти нищо. В хладилника мисля, че е само яйцето, не знам, ще проверим. Папагала ще си гледам. Добре, нека се качим горе да видим какво имаме. Един вид той да бисквитките на папагала. Добре. Да заспивай, папагал. Да заспивай, бе! Не, те чакам целен. Ние всъщност дали може да минем докато той спи? Да, ама не можем да се мушнем под леглото, така че аз викам да не отиваме. Дайте да го изчакаме ето така долу. После нека правим всичките мизери. Добре, значи сега какви са ни плановете, след като той стане. Да дадем тук така. Добре. По-бързо, брат. Давай го, шо. По-бързо ти искам. Така. Сега трябва да се качим горе, правим някакви мизери. Виждате ли какво е лошото, че ние имаме вода под леглото, което значи, че ние там не може да слезем. Добре, дайте да видим какво мога да правим тук. Ние на този етаж направо сме го фалираш. Не знам какво ще правим. В смисъл, ние нямаме много време да правим каквото и да било. Не знам той за какво време спи. Добре, дайте видим тук какво правим сега. Да почваме с мизерите. Така, тук слагаме бисквитите. Тук слагаме това майда. Това какво е? Аз нещо обърках, ама пак стана. Добре. Тук слагаме това. На леглото ще трябва да сложим тия габарки. Това не са габарки, няма нищо. Това къде? Това е някакъв сос. То със сигурно трябва да е при чипса. Може би. Добре, тук явно сме взели всичко. Ние сигурно трябва да сложим ето това. Добре, значи качваме се горе и правим всичко.
Но тук ще забелязах, ние можем да влизаме в тая стая. Един вид той там не влиза добре. Това тук ще го разбрах. И после ключовете сигурно ще му вземем. Давай, тази 3 камера, не я искам. Сега момент да проверя нещо. Тази 3 камера не я искам. Така че се гледа бързо. Добре, почваме с мизерията, няма нужда да ходим така бавно. Ние това май ще му го сложим под леглото, май. Или... Добре. Добре, това да е. Ясно. Добре. Почти сме готови. Една минутка ни остава, което е много лошо. Трябва да сме малко по-бързи. Толкова не знам какво му сложихме там в тия бисквитки, ама не, сигурно в нея е нещо хубаво. Като гледам как го изля това. Давай, Шишко, лягай. Лягай да правим тук една-две мизери и си тръгваме. Не. Как бе, брат? Аз забравих. Дали. Добре, извинявам се за този звук, кучето ми просто лае по не знам аз по какво. Ще направим малка пауза и продължаваме. И дамчета, спря да лае. Продължаваме сега напред. И от начало, което е доста трагично. Тук имаше ли нещо? Как така няма нищо, брат? За какво са го сложили това въобще? Майка му няма да драскаме тук. Лошо. Добре, ние че и аз нещо не си спомням. Да, е тук така. Мексикан корн чипс. Ние някакъв чипс също се вземе. Я да вземем. Да. Той има някакво подобие между това и тия бисквитки. Не ги знам точно как изглеждат, но мисля, че се приличат. Аз парсета между другото не видяхме какво става. Мисля, че другия път ще видим. Почваме с мизерите. Гледаме сме малко по-бързи. Дай Гоше, дай по-бързо, че не е време. 5 минути имам. Кейборд. Тък му пак ще е да влезе, но добре, че се усетих. Дай по-бързо, брат, дай по-бързо, бе. Бързо. Ай по-бързо. Ние нещо не мога да вървим по-бързо ли? Добре. Това го разбрахме. Не можем да вървим по-бързо. Как ще фейлвам толкова? Как ще фейлвам, брат? Как бе? Тук нямаше нищо, не. Добре. Взимаме тия работи.
Качваме се тук. Я им с спринт, можем ли да уверен това, той мисля, че спи. Да. Обира я. Добре, това е доста добре според мен, докато спим може да справим каквото си искаме. Пагалчето си писка там. Той спи като заклан и не го бърка. Правим, кое сега го правим. Проблемът е, че не можем да сме по-бързи, в смисъл ние трябва да правим това някак бавно, ама не знам. Някакво по-бързо трябва да направим. Давай, давай, давай. Само правим мизерията. Дай бе, влизай, какво чакаш бе? Добре, дай скачим горе. Ето така мисля, ще бъде по-добре да някакво по-бързо според мен. Сега само чакаме. Айде, Гоше, дай по-бързо, дай му тия бисквити и се свърши това. Да минаваме към другия епизод. Давай, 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 по-бързо. Добре, чакаме го първо си легне, да се надене там на тия работи. Давай, давай, мойка, ти си дай по-бързо. Давай, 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 давай. Правим го, правим го. Само дома не стане, че не знам какво правим. Добре, браво, тук беше много успешна работа. Да, който сега не чуваме, първо. То да не дойде тук, бе? Тук му пускаме прасето, бе. Това прасе, каква беля направи, май, това Гоше, това маграм няма да ти хареса. Ние между другото бяхме в гардероба, да. Горе, че сега бисквитки ще му даде на папагала и май сме готови за този епизод. За това ни водим на епизод. И съм мисля, минем още едно и... И какво ще стане тук? Не, тук сигурно не вярвам да вземем 100 точки, но... По него минахме. 7 от 7. Той все едно се чеше така, знаете къде все едно се чеше. Директно го оставя това. Удари там 2-3 сърбежа и е готов.
Сега наш сон би трябвало да излезе. И да, момчета, готови сме с това ниво, правим кратка пауза и продължаваме. И така, нека продължим с следващото ниво. Те нива съм ги позабравил обаче. Тук прашчо го няма, гледам. Той сигурно... сигурно вече го е изял. Като гледам. Прашчо вече го няма. Направил го е там на пържолки. Какви мизери ще правим тук, леле. Имам спомени, че това цвете го поливахме и то го изяждаше май. Чак винце, тук си прави, леле, гошика си ти, бе. Това ти ли си въобще? Ние можем, да, можем си крием този път. Ама той сти в тая стая, бе. Колко бързо изяде тази пържола, Гоша ти добре си. Къде си тия, майка? Сега се качи насам. Добре, аз викам да идем да направим тук някакви мизери. Да ги почваме вече. Май на стола трябва да се да. Това тук дали? Не, това тук дали така. Това тук? Не, добре. Тия двете работи мисля, че отиват горе. То само да не съм. Ти не знам колко бързо ще реагирам. Добре, няма да идва. Тогава, че имаме време да се качим. И да направим пак с горе. Това противогаз, не знам какво ще правим сега. Аз пък противогаз, майко, колко съм бил. О, не, брат. Молец. Как го пръска направо в устата. Тук май е така. Да, значи сме готови. Готови сме. Няма ли как да го спиднем това? Не. Майко! Без да искам да натисна десния бутон направо, тук бяхме на косъм. Гоще, този път ще сте гладен. Да лаби малко, това ще им бе. Пръсни цветето и да продължаваме натам. Между другото мисля сега набързо да направя един клип относно томболата, да ще измисля това да бъде. И да. Мисля това да бъде всичко от този епизод. Ако ви е харесал клипа, абонирайте също така. Пишете в коментарите
Не знам какво пишете, дали ви е харесал. И си е тая, да. И това беше от мен. И ще се видим в другия клип, който ще направя Томблата. Чао!